Какво е това? Чук. Защо чук? Защо? Не спирам да ви давам съвет, Лео. Ето го още един съвет. Вземаме един чук, вземаме нашата приятелката Деси, деската, разбира се. Вземаме едно пликче, приятели. Защо ползваме пликчета? Защо? Ако ние чукаме, примерно, без чук мезото, имаме един проблем, че мезото леко почва да се развали, нали, не се чука, как мога да го обясня? Значи, да не се проведите, как се казва, въкната. Нещо такова ли се казва, приятелю? Влакната, браво, точно така. Се ползва чука с един пликче. Така че се чука здраво. И защо, между друго, го направиме по-тънко, приятели? Защото свинското е мезото, кой не трябва да се дава сурово, трябва добре да се пече, защото пак е свинското, не телешкото. И като знаете, телешкото може да се яде с малко кръв, може да се яде леко сурово, а в този случай свинското не. Така се чука добре. Просто го отвориме. Внимавате на пръсти, приятели. Виж колко стана тънко, широко и даже не е развалено. Гледате ли? Много е добре. Това е целта да се ползва пликчета или, примерно, ако имате фолио за печене, също става. Какво имате до вас, във вас, така се не се притеснявате, не е сложни работи.